Не само децата се боят от тъмното. Всички се страхуват, но дори не осъзнават. Страхът е дълбоко в тях. Всеки носи тъмнина, която пази в тайна. Някои тъмнини са непрогледни, гъсти, черни. Те виждат отлично в тъмното. Затова обричат останалите да живеят в този мрак. Но във всеки мрак грее мъничка звезда. Някои се боят от блясъка й. Страх ги е, че ще освети душите им. Затова сами угасват малката звезда. Защото тъмнината им е удобна. Тя ги предпазва най-добре. Страх ги е, че ще видят истината. Защото знаят, че тъмнината им дава сигурност.